Карни Ливиймън, или както е познато по нашите географски ширини явлението карнавал, буквално преведено означава освобождение на плътта и представлява обичай, чиято обредност пази своите корени още от езическото време, когато в света е властвал дезориентиращият фактор по отношение на религиозни вярвания, божества, култове и табута. В розовата долина на България, между Стара планина и Средна гора, хората на Павел баня грижливо и с ентусиазъм поддържат и съхраняват своите обичаи и традиции. В това райско кътче на нашата страна, така наречените старци, плашилки и други персонажи са основата на маскарадни игри, носещи общото наименование карнавал. В Павел баня ежегодно се провежда този обичай на източно-православния празник Сирни заговезни, който отбелязва края на зимата и началото на пролетта. Хората тук съхраняват и доразвиват традициите на този древен празник, като освен с искането на прошка от по-възрастните, организират и провеждат карнавал, продължаващ 3 дни. Той стартира от околните на града села, а кулминацията му е на площад Освобождение в деня на самия празник. В него участват кукери, още наричани старци, и плашилки. Разиграват се различни сцени от битието и патриархалното всекидневие на българина. Целта е да бъдат прогонени злите сили от домовете на хората, за да започнат те отново трудовата си дейност. Сирни заговезни, или както народа го нарича неделя на всеопрощението, включва и богата празнична трапеза, която според обичая включва баница с сирене, риба, различни ястия с яйца и бяла халва с ядки. Тези храни са постни и обуславят същността на самия обичай. Човека трябва да пости, за да се пречисти от лошото и да приеме доброто. Мистиката на кукерите се корени в приноса им по отношение на опрощаването греховете на всяко семейство. Стопаните ги черпят с вино, лакомства и други вещи, за да може прегрешенията им да бъдат пречистени и така годината да им върви на берекет и плодородие. И може би за това хората изпълняват обичая въртене на олалия. Тя представлява факел от слама или черешови кори, който се оформя на топка и след което се запалва, а докато не изгори, се върти над главите от всички членове на семейството. Интересът към обичая е изключително голям и затова ежегодно Павел баня привлича стотици хора от цялата страна, които с интерес идват, за да почувстват магията на родните обичаи и традиции. Тази звукова феерия, преливаща се от багри и цветове картина на изящните костюми, пъстрите народни носии и импровизирани облекла, плод на богатото въображение, превръща целия празник в едно магнетично изкуство, чието носители и творци живеят в съвременността и в бъдещето.